Дупки и прах. С тези две думи напълно се описва животът на хората в квартал Бистрец. След повече от 5 години водният цикъл там завърши, но настилките не са поправени, а те първо ще се купае и за нова канализация. И ако преди години жителите на други градове си купуваха там къщи заради чистият въздух, то сега хората дори не смеят да отварят прозорците си заради праха по улиците. Живущите там поискали измиване поне на централната улица. Тук поне, което е асфалтирано, трябва център. Тук много деца играят тук в парка. Може ли диша се тоя пепел? Добре си се. Хубаво, нека мият и да оправят, защото това не може да живее така. Колко време е минало пепеляци, прахоляци, ни дрехи. Я гледам отсреща, има малко дете там. Като минат колите, айде на дрехите на детето ми и да наш. Преди малко ветър, тук като се събра една пепел. Хората са доволни от спазаното обещание, но основните проблеми остават. Я обещаха, ще имат, айде измиха тази седми. Но проблема е, че то е дупка до дупка. Проблема е, пътен е лош. И всичко идва от там, че докато не се направи питената вода, де факто нищо, но поне да дойде да закърпа. Хората не вярват, че новото разкопаване ще започне скоро. Съмнявам тази година да стане нещата. Питаха го, имало още не знам колко метра тук от водниците, къде да се подменят тръби. Те хората му зададаха въпроса до време, защо не почва то вече, нали стана его, април месец идва. Е, имало някакви проблеми, фирмата ще почне, ама кога това ще... Значи гледа се, лошо, че говорим винаги ще. А реалното минаха вече 5-6 години, тук е анархия. А всяко управление се оправдава с предишното. Калин Каменов не бил виновен, бил Николай предния. На Николай му сигурно беше виновен предния, не знам. Всеки идва, всеки му виновен. Ма добре бе, като е виновен, има съд, прокуратура, който е кърнами, да се намерят виновници, да се видят тия пари. Значи, ние каква вина имаме гражданите? Разследването за водния цикъл продължава под наблюдението на главният прокурор Сотир Цацаров. Ритмични доклади се осъществяват, така че очакваме скоро развитие, за което ще можем да споделим и пред медиите. Хората обаче не вярват, че някой ще бъде обвинен. Де ще го накажат? Няма такива. Не вярвам в нищо вече. Не има не един, не двама, може би. Тя държавата цялата с виновни лица отговорни. В София какво става? Така му ли тук ни е за Враца и за провинция? Дори надежда за европейски вид на квартала няма вече. Тия 5 години конорот измре и нищо не виде. Всеки ден измират. Не знаеме дали ще видиме. Да, но нещо да се случи, поне за децата.